усещам, че ме боли кръста нещо. Ама аз изобщо не съм тренирал. Единственото, което да е било, че ми се е налагало на мък на тежести покрай глината и скулптурите. Няколко човешки глави, постаменти и други работи. Един комшия, строител, приятел, вика, бе, виж какво, аз съм на 50 години, пием, пушим и можем да направим 50 лицеви опори. Ти колко можеш? Аз викам, аз можем само да плюскам и нищо не можем. Добър ден! Добър ден! Здравейте, госпожо Белокапова, радвам се да се видим. Здравей, аз също. Добре дошъл, вече доямнаш. Добър ден, ученици! Тук с мен, сядайте, тук с мен е един господин, вече господин, но той като вас беше мой ученик. Това е Денис Попов, който беше в училище Луи Брайл, София, от подготвителен до 12-ти клас. Тук съм донесъл част от моите неща, разбира се, не най-впечатляващите, защото нямаше как да ги домъкна до тук, но все пак са достатъчно добри според мен. Трябваше да направим артистичен шах и използвах една много интересна технология, която ще ви представя. И мисля, че ще ви се види доста интересно. Заповядайте, на всеки го ще дам по една фигурка да я разгледа. Да добиете представа всъщност какъв е външния вид на керамиката. Както виждате, всеки има различна фигурка, която да разгледа. Да видиме. Заповядай. Мария Коева, докторант към Националната художествена академия, дойде в нашето училище да попита дали има доброволци сред слепите, които да дойдат на летни лагери, да научат нещо и не само да научат нещо, ами тя искаше да си направи докторат. Тя пишеше докторат на тема слепите и възможността сляп човек да се занимава с пластични изкуства, както и да възприема пластичното изкуство. Четири години лятото посещавах тези курсове, като в последствие поисках да уча скулптура в академията, но ми отказаха, просто защото имали някакво правило, което останало от комунизма, което забранява сляп човек да учи изкуство. А имаше и преподаватели, които бяха несъгласни. Казваха, че няма как да адаптират програмата си за сляп човек. Малко така пред завършване на 12-ти клас, Моника и Методи Попови, преподаватели в Нов български университет, видяха мои работи и ми предложиха да отида да уча при тях керамика. Те с това се занимаваха и това преподаваха. На мен определено ми беше странно, защото не познавах керамиката, не познавах методите на градене, но те ме успокоиха и ми казаха, че керамиката не само ще ми позволи да създавам скулптури, но ще ми даде един занаят. На мен ми хареса тази идея и отидох, кандидатствах в Нов български. Приехаме. Здравейте! Звучи музика, за да мога да изобразя нещо чисто визуално, се налага да добия доста по-богата представа, за да мога
да знам как да го структурирам. И най-често за това помагат книгите. По отношение на цветовете, майка ми е човекът, който първоначално ме подхвана и от детските ми години винаги ми е обяснявала природните явления и абсолютно всичко, което се случва, и благодарение на това горе-долу мога да си представя и природата на цветовете. Ето тази. Ема тя най-важна. И бавно-бавно си движиш отзад. Значи като почнеш е така, като почнеш така отвътре, нали, и долу... Когато създавам един проект и избирам сюжета или темата, се ръководя от неща, които ме вълнуват в моя си личен живот. Неща, които съществуват в вътрешния ми свят. Си имало отворче. Айде, стига. Мога да го отрежат без проблем. Дипломната ми работа е озаглавена нощни създания. Като представих 6 фигурални композиции. Кайн и Лилит са двете основни, които са прародителите на всички нощни създания. Така ги представих. Оттам нататък направих един вампир, чрез който олицетворявам себе си и мечтата да живея вечно, независимо по какъв начин. Никога не съм давал възможност на хората да ме възприемат като втора ръка човек, нито пък аз съм се чувствал такъв. Винаги съм се опитвал, даже понякога прекомерно, да се докажа. Както и обратното, винаги съм представил реално това, което мога и това, което не мога пред хората. Живея в Драгичево. Имам доста комши и приятели, които определено харесват работата ми. Дори ли някои от тях вече си поръчаха неща. Ето имам един полковник. Той много искаше да му направя бюст на Георги Сава Раковски, обаче проблема е, че аз не мога да му го направя, тъй като не знам как този човек е изглеждал. Обаче аз предложих на полковника да му направя негов портрет. Самия полковник мога да го опипам и да го изобразя. Всъщност аз работя по този начин. Когато правя един портрет, аз докосвам лицето на портретувания човек и така добивам информация как той точно изглежда. И така го изобразявам. По отношение на портрета за полковника, разбрахме се, че той ще бъде направен, но той си го представяше портрет в естествени размери. Нещо, което нямаше как да стане, защото аз му казах, че е невъзможно да се събере в пещта. Аз не мечтая за конкретна реализация. Да, единствено мечтая за стабилност в живота.